Добре. Реших да направя всичко в едно и също време. Тъй, че сега ще играем с рендър. Изчекайте. Да, направим по-яко. Да. Я видим как се вижда. Да, перфектно. Ей така, още по-страшно. Да. И сега, дами и господа, ще играем с рендър. Я ви... Не гледам нещо. Program files. Position map of downloads. Не бе, в D. Окей. Elementary. Окей, разбрах, че играм господен. Пускаме. 45. Стегли си. Това малко гадничко. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Pocket full of posies, ashes, ashes, we all fall down. Check, he's coming. There's a guy. Where did he go? Okay, я видим се. Я те видим Слендърмен, какво ще направиш? Тичаме. Пак ли играм като жена? Сега какво? Find all 8 pages ли пак? Аз не видях, чакай. Ходи спавно! Стига се смяри! Моля ти се, да. Съжалявам! Исках да се дакам! Тичаш много. Оу! А чакай, това там мъртъв районя. Какво е това, бе? Той има много голямо тяло. Ти си дебел! Тук няма хищник. Това тук да не е писмо. Или... Не е писмо. О, кръв, супер. Слендърмен. Къде си? Къде е Слендърмен? Ще си яко, бе. Ще ти пръдна в лицето. Чакай. 5SA pick up sticks, 7-8 killing skate. Какво? Pick up sticks? Не разбирам. Що ти тупти така сърцето? Да не ти сходи до туалетната. Играй мъртъв. Ти как умря, бе? Да, някой те набучи. Help! Това да не е писмо. Аз не мога да намеря нито едно писмо. Това писмо ли? Не е писмо. Не съм намерил нищо по дяволите. Слендърмен! Какво е това там? Писмо ли е? Какво е? Перюшено мъче?
Предишено вече. Аз отива ми се връщам и си викам, това е само някакво предишено вече. Няма ли нещо през прозорци, което ме зяпа? Като хомосексуален тип. Сега ще има там някой. Не, няма. А да не е това писмо? Не. Господи, нищо не намирам. Там е някакъв мъртъв. Вряго има ли нещо? Що няма нищо? Да, много страшно. Какво ти има на зъбите, бе? Ти ходиш си на зъболекар някога в живота си, бе. И... Добре, това е яко.